Завършваме с новата колекция за есен-зима на дизайнера Жени Живкова. Тя беше представена тази вечер пред публика. На ревюто бяха показани 65 тоалета от вълна кожа и дантели в бяло, сиво, черно и турско-синьо. Характерни за линията на авторката остават цветните принтове, типичните силуети са удължени, а различен акцент е колежанският стил. Лице на колекцията беше дъщерята на Жени Живкова, Андрея Стефанова. Модният критик, професор Любомир Стойков, определи творчеството на дизайнерката като стил за модерната работеща жена. Така завършваме. Спокойна нощ!